Здравейте на всички. Аз съм Балтазар и продължаваме с Far Cry 3. Не си изключих скайпа. Пълен простак. Надявам се да не виждате известите ми от скайп, тъй като ще бъде доста грозно от моя страна. Като съм мега слаб и заправям. Така. Сега. Какво ще правим в това епизодче? Мислех си, тъй като ми е изключително любопитно, искам да видя какъв е този квест. Само се надявам да не е като она експедиция. Оп. Hello? Yes, sir. I've tried to reach you many times. What happened? Voss captured me. And I made it out with Lisa. Как тук виждам, че... Така... He still has the others. I'm not strong enough to get them out. You need the power to defeat Voss. Трябва кола бързо. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Така... Че не ми се занимава особено с тия кучета. О, тук има пещера ли, бе? Yeah. Че... Коя е тая... Има как да се влезе тук, нали? Друг път. Добре. Сега ще си продължиме. Мале! Това е много тъмно тук, бе. И къде излизам? Вижти. Трябва да обръщаме повече внимание на пещерите в тази игра. Определено има как да ни спестяват пътя. Така. Ние се запътваме към нашата цел. Защо ли няма доверие на тия? Не мога ли да вляза в къщата, бе? Мога. Парички, нещо. Тук има ли за мене? Няма, ама това взрива ли го? Hey buddy, how's your aim? Aim-а ми е pretty good, бъд, спокойно.
Сега ще видим мисията, искам само да си обера тук всички подаръчета, ако има нещо изобщо. Така. Как е момчета и момичета? По-скоро само момчета. Ще няма повече, не? Добре, айде да видим квестчето какво е. Е, разбира се, вътре, нали? You wanna shoot at something? Hey buddy, how's your aim? Тук няма подарък за мен. You're the one the natives in the village are talking about. Bless you for talking to me. I'm Jason. Can I ask for your help? I'm ashamed, but I cannot speak to anyone here. There are no secrets among the members of my church. It's okay, I won't tell. Bless you. I say that a lot, yes. My husband says I do. David, he is a good God-fearing man, but I'm worried he is committing adultery with another woman. Sorry. Ooh. I do not wish to see it, but I want to know. Can you go? For me? Find him. See who he talks to? I know if it is true, that the Lord will forgive him. Добре. А! Това си е тук, бе. That's David. Who's he talking to? Maybe I could get in closer. I have nothing to lose. I have Rebecca. You're lying to her. I love her. You're still lying to her. She's very religious. She won't understand. I don't want to hurt her. You already did. She just doesn't know you did. You're being unfair. About me. About Rebecca. About me. Shh. Not so loud, Jalak. You think... Please. If you got back to her, then I'll be alone and she'll have you. But what do I know? I'm just being unfair. Jason, it is so good to see you again. Did you find my husband? Was he with another woman? Nope. Oh, thank God. Nope. He's in love with a man. A man? Jalak? Той как и го каза просто? He's sleeping with Jalak. Jesus Christ! How could he do this to me? Please, you must not tell anyone. I'm going to cut it off. Be gentle. I'm going to cut off his penis. Bless you. Goodbye. I'm sure she's joking. Махаме се, братле, преди да е решила и на нас да ни направи нещо. Ти още ли са тук? Какво става, момчета? То не е много по-висок от нас, нали, изобщо. Някакъв гигант, братле. Така... Да се пробваме ли с това supply drop? Какво пречи? Ще фейлнем жестоко, ама... Ман, какво става, бе? Аха. Имам пратка от Еконт. О, вижте кой е мин. Преди да отида за това supply drop искам. Оп.
Искаме да сейвна до... О, хендбук, по-ново имам това, реликвата. Да. Сейвче. А, така. Айде, колата, приятелю. О, тук има реликва. О, после ще я търся. В смисъл след епизода. Ем, ден, къде я тръгна, братле. Не мога да тръгна надясно. Тук на тоя Radio Tower, между другото, бях казал, че имаш 5 човека, в смисъл 3 пирати. И докато ги пуцах, дойдоха още 2. О, чиче. Какво ти е станало? Има костенурки! О, мага! Аз не знах, че има костенурки тука. Мале! Знаех си. Значи не можем да пречукаме палмата. Yes. Остават. Тук, където тръгнахме, между другото. Там. Знаете ли какво? Аз викам да намерим тая реликва. О, това защо не съм го тагнал? О, ман... Но съм спал. Идваме да намерим тая реликва. И... Това ще бъде всичко за епизода. Няма да е много интересен. Но... Ми излиза работа. Трябва да ходя си взема пратката. Така че... Трябва да... Поприключа малко по-бързичко. Къде е той изход, бе, брат? Леве!
Ако го пуцна малко, нещо е как ще ме подхвърли просто. Аз имам, че си хубаво си хубаво тук като господар на джунглата, нали, ама... Нека не забравим, че има и други животинчета, които... Малко или много не ме харесват. Да, между другото. Вадиме помпичката. Тук и да ме подгоним мечка нямам. А как ви се прилича на някакъв човек тире зомби, няма да ви казвам просто. Се прецепих. Защо трябва да има вода, бе? Джъмпър въртле. Бягай. Не видя какъв то огън от среща. Добре, проверяваме огън и тогава вече наистина. Това ще бъде всичко за епизода. Няма да ходим към огъня. Фаст травел и приключваме. Като видях, нали, как се получават нещата, но thanks. Ами, малко по-кратко епизодчето, но това няма да е проблемче, надявам се. И така. Това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте му плюсче, го споделете с вашите приятели. Ако искате да гледате още много клипове на тази и на други игри, се абонирайте за моите канали в YouTube и Xbox 7. А също така може да харесате Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието на клипа. Довиждане и до следващия път!